Както всеки четвъртък, мой гост е Иван Бакалов, главният редактор на Електронен вестник в рубриката му Наследството на Борисов. Както се казва във филмите, до тук видяхте. Какво добър видяхме вечер, тук? Значи, мили деца. Трябва да уточним Наследството. Ние нямаме амбиция тук да разкажем цялата му история. Аз се спирам на по-такива драстични моменти и детайли от неговата биография и така дейност, които е недопустимо за един политик, да речем в една европейска демократична правова държава, да се случат и да той да продължи да прави кариера като политик. И това се случва след неговото така управление в МВР, където той засенчва министъра, главен секретар на МВР, за което почва да излизат компромати, той вече е кмет. Публикации, западни издания, че е съдружник на мафиоти, че има такива убийства, организирани от неорганизираната престъпност, които не са разкрити, може би, защото се съдейства на някаква страна от подземния свят и така нататък. И той се кандидатира за кмет, инициативен комитет, така става кмет и продължава възхода в кариерата му. Там се набъркани, миналия път засегнахме някои въпроси, че е подписвал, може би, ако се съди по тия публикации и прокуратурата, какво е проверявала, че е подписвал, нелогично не изглежда, 40 сделки на ден. Има много, например, неразказани неща от медиите. Той се закани как щял да реши въпроса с боклука за една година. Помнят ли хората? Има една илюстрация, да. Помнят ли хората? Ето, ще пренася на гръб. Помнят ли хората балите и препълнените контейнери, като се стане на разправие? И това от самото му начало, като кмет, 3 години и половина, 4, той 2 половинки мандати изкара. Той непрекъснато имаше проблем с боклука. Европейски съюз отпусна 175 или някъде там милиона евро да се строи завод за боклук. Хората не знаят. Този завод, както се беше заканил за една година, да беше построен на 10-та година, откакто стана кмет. Той вече беше премиер втори мандат. Срещу България започна процедура Европейската комисия заради боклука. А защо се бави 10 години при налично финансиране от ЕС, това мога да кажа само Борисов. Връщани са два пъти проекти. Първият е бил за някакъв грандомански, вероятно там се нещо, ще строиме нещо, но нали, трябва някой да вземе едни пари, както с метрото. Хората не знаят. Те мислят, аз Бойко Борисов построил метро. То се строи от 78 година. Имаше 10 км готови тунели, 7 метростанции в края на комунизма. Софиянски докара японци да строят, пусне до центъра. Бойко дойде по-късно на готово парите от ЕС. То е много хубаво да освояваш пари, така, дали, и да строиш. Сега да не се дълбаме в метрото, може едно цяло предаване да се направи, какво се случва. Да стигнем днеска до положение кметицата марионетка на ГЕРБ да каже, ние не мога платим тока на метрото. В него се возят 500 000 души на ден по 1 лев и 20 или лев 60. Айде да не се отклоняваме. Стигаме до там, че този човек, за който излизаха и докато беше кмет, почнаха се обаждат от ДПС разни хора, че той е участвал в възродителния процес. Не знам, хората са забравили. И той каза, че там той каза, че пазил реколтата. Нали. Той е каратиста, командвал някакъв взвод, дето, нали, кой знае кого са били, нали, никой не знае. Това е плахо, така се опитаха от ДПС да го кажат отделни хора. Но политиката си е политика, там всичко беше замазано. Какъв и защо е бил, никой не знае. И той като един такъв кмет започна да прави партия, за да се готви така, за министър-председателството. Сега, странното е, че човек с толкова много около него скандали,
свързан с криминални среди в миналото. Излизат компромати, излизат. Има фирма там нелегално произвеждала цигари, уличена. Това останало без последствия. Така. Всичко това в България има високо ниво на търпимост към корупция. И към такива хора като Борисов. Значи, тук не говорим за обикновения човек, защото обикновен човек е той е готин, той виж как хубаво говори, аз съм прост, вие сте прости. Тук говорим за политолози, социолози, журналисти, като са почне разни водещи цветанки, до репортерки, той брутално ги нарича мисирки, те се смеят, посрещат със смях това. Значи, ние имаме цял така, в целия спектър от сериозни анализатори до, както той ги нарича, мисирки, всичко това го подкрепя. Той на това израсна. Той беше, не слизаше от първи страници на вестниците, не слизаше от новините непрекъснато, като още като главен секретар, пък като кмет, пък така нататък. И той човек изведнъж намери подкрепа не само в нашите тук български условия. Появих се фондациите Ханс Зайдел и Конрад Аденауер с немските ХСС и ХДС. Това са техни фондации, които почнаха да помагат на Борисов да направи партия. Той самия призна няколко пъти, че ако не беше Ханс Зайдел, пари са давали, въпреки че по закон е забранено чужди организации да дават пари за политически партии в България. Обучавали семинари, не знам какво. И непрекъсната политическа подкрепа. Значи, можеш ли да подкрепяш такъв човек? Ма той е нещо, което не може да се опише. Това, ако този човек в една Германия излязат за него такива работи, медиите ще го разкъсат, ще го направят на нищо. А тук му пипат мускула. Тук някаква така върви лежерно, но стига човека компромати и така нататък. И стигаме до това, че този човек се яви на избори с създадена партия и взема 1 600 000 и нещо гласа. Тъй като години наред безкритично го възхваляват и замазват всички онези неща, които бих съборили всеки политик в една на запад тук от нашата граница, от Калотина, да би като дори в Сърбия щяха да го съборят с такива. Взе 1 600 000 гласа на първите избори 2009-та. Те не му стигнаха да има пълно мнозинство в парламента, но ето продължава. Подкрепа без да влизат в коалиция с него му дадоха Иван Костов с неговата атака с Волен Сидеров. Имаше там разни, които го подкрепяха без той да има мнозинство и без да влизат в коалиция. Там няколко души назначи в замминистри, не знам какво на тия, които го подкрепяха. Всички следващи избори, той е взимал 1 100 000, докато се стигне до последният, на който взе малко под 600 000 гласа. Обаче тоест, проблемът е... Много бавно да... във времето той слиза надолу. Колега Бакалов, тъй като трябва да свършим до следващия път. Но така или иначе, вълкът козината си мини, но нрава не. И той, точно така. Той стана министър-председател, но цялото наследство на мутренските... Не само това е менталитета на човек, който идва от мутренските среди. Той построи властта на принципа на пирамида, която бяха групировките. И не случайно той, тук на заглавие бях извадил, той се изказа като кмет да се види примитивното му политическо така култура. Се изказа как Сталин и Хитлер били номер едно за времето си. Обяснявайки как следвал примера на Меркел, ама вика и Путин, значи изказване, което коментираха дълго. Ама и Путин вика от изостанала държава направи така, че се съобразят всички с нея. Това го 2009-та. И след това каза и Сталин и Хитлер на времето си са били номер едно.
това са неговите разбирания, объркани. Това е човека, който, нали, хамелеон, който си сменя цвета, който е казвал пред свои приятели и колеги в онова време: на мен комунисти се падна да пазят царя. След това изведнъж дедо ми го убиха комунистите, така, така. И той възседна до... дясна партия. И така, и стигаме до Мишо Бирата, записа, но за това следващия четвъртък.